Винаги изглежда някак малко смутен, прилича на застаряващ граф, който не се решава да покани на танц красавицата на бала. Малко ми прилича на сдухан заможен за потехник, женен за грозница, която спира движението по площад Батенберг, докато отива за белети при племеницата си в Софийската опера. Малко на зубър на тегач от прогимназията, комуто са отклонили първото в живота сексуално предложение. Носът му стърчи малко, като тръстика в блато. Има поглед на Божен Бобър, но казах ви, играта му е ясна и сигурно е намислил нещо. Ето го е Дирея, прилича на прегорял круасан, но по-голям. Иначе си е същия на цвят като диетично шоколадче. Ето го. Това човече с миши очички и косица рехава като бедняшка нива. Ето го президента, пак ни показват. Изглежда леко наплашен, може би защото до него дебне женичката му. Женско същество, притежаващо красотата на габонска усойница, съчетана с амбиции до небето, може би. Малкото коса останало около ушите очертава изражението му на сладководна риба. Прилича на бъчва с костюм, с очила на пчела майка. Дано да е измислил нещо велико.